Братя и сестри, отдавна не съм правил такова видео, но в момента настоящата ситуация го изисква. Всички знаем за този швед, който ритна българката в Слънчев бряг и беше освободен след много кратък престой в полицията. И след като стана публичен клипа, в който се вижда зверството, чак тогава полицията се тръгна да го задържа. По същия начин, както стана и случая с Живко Кючуков от Бургас, този шизофреник, този, който ритна бабата на българа на спирката в Бургас и изчупи таза. По същия начин той беше освободен след 24 часа на домашно наблюдение от майка му, която беше многократно бита от същия него и със сигурност не може да го контролира. И по същия начин действаха тогава, но след нашата намеса тогава ни тръгнахме да го причакваме. Всички знаете, че се организирахме и полицията го задържа на следващия ден. По същия начин и с този швед, след като е станало ясно на всички за зверството, полицията нищо не е направила, чак когато е станал публичен клипа. Искам да коментирам изявлението на този антибългарин, Благой ли е, кой ли е, Ралин, както беше бившия вече шеф на хотелиерите, че едва ли не ни трябва да си мълчим за това нещо и недостойно да излезем от ситуацията, да си примълчим, че една българка, една българска майка е била прибита. И само и само да ни нараним чувствата на шведите, които така или иначе не виждам какво, с какво точно ще ни нараним ни чувствата им, при положение, че техните жени ги изнасилват всеки ден мигранти в Швеция. Има хиляди такива случаи. Само може да проверите в Google, само напишете в последната седмица да видите колко случаи ще ви излязат на изнасилване на мигранти в Швеция. Дори започнаха да си ги публикуват във Facebook наживо. Мигранти там получават обидно леки присъди. Така че не виждам с какво толкова ще нараним тяхната нежна психика, след като самите те би трябвало да са потресени от диващината на този изрод. Със сигурност ние няма да оставим нещата така. С един случай с огромен интерес днеска стояхме на тръни до последно да видим дали съдът ще благоволи да го остави в ареста. Като цяло се обръщам към вас най-вече с проблема, свързан с прокуратурата, и която някой път мачка, а друг път само гали. В този случай тя гали този престъпник. Той е повдигнато му обвинение само за нанасяне на лека телесна повреда по хулигански подбуди, който според кой е наказателния кодекс, това е леко престъпление, защото според императивната разпоредба на член 93.7 от наказателния кодекс ни предвижда наказание над 5 години лишаване от свобода и се квалифицира като не тежко престъпление. По този начин виждаме, че те започват да мачкат случая, не искат да се стигне до тежка наказуемост, каквато е предвидена в закона за такъв вид деяния и престъпления. Със сигурност ще обърна внимание на няколко изключително важни факти, защото стана ясно, че в шведските медии излиза информация, че нашата съгражданка, защото тя е наша съгражданка, аз съм бургазлия, е била с мозъчно сътресение, с счупена челюст в българските медии. Такава информация не излезе. Аз ще ви кажа защо такава информация не излезе, защото нашите медии са едни подметки на властта, която явно иска да смачка този случай, да го потули, да мине, както се казва, за 3 дена и всички да го забравят. След което да бъде тихомолком да бъде освободен от ареста, да бъде върнат в Швеция, където едва ли ще бъде съден, както и наказанието му няма да бъде изтърпяно от същия режим, като се изтърпява в съдът наказание, извършено в Република България. Така, в настоящия случай става въпрос за квалифицирането на деянието като лека телесна повреда.
Първо, леката телесна повреда е състояние, предизвикване състояние, неопасно, временно състояние, неопасно за живота, разстройство на здравето, неопасно за живота. А в случая, освен че имаме счупване на челюст, което е самостоятелно основание за квалифициране на деянието като средна телесна повреда, имаме и състояние временно, предизвикване на разстройство на здравето, временно опасно за живота. Сега ще ви кажа защо. Тези двете неща са описани в член 129 от Наказателния кодекс, дефинираща средната телесна повреда. Първо искам да уточня за това, че ето това е постановление на Пленума на Върховния съд номер 3 от 27 септември 1979 година по наказателно дело 6 от 79 година на Пленума на Върховния съд, което е задължително за всички съдилища и органи на държавната и общинската власт при изпълнение на техните функции. Тя се дава задължително тълкуване на разпоредбите в наказателния кодекс. В случая става въпрос за относно признаците и различията на видовите телесни повреди по наказателния кодекс. Първо, в точка 12, като самостоятелно основание е счупването на челюст и избиването на зъби, без които се заравнява дъвченето и говоренето. В случая говорим само за счупване на челюст. Счупване на челюст, значи цитирам задължителното постановление на Върховния съд. Счупване на челюстта е самостоятелна, състояноверна последица от деянието, без да е необходимо да се съпровежда с избиване на зъби. Под счупване трябва да се разбира и пукването на челюстта, водеща до ограничаване на нейните функции, именно дъвченето и говоренето. Това увреждане може да бъде само временно. Увреждането на челюстта обхваща изчупване или пукването на ябълчната кост, която функционално е свързана с горната челюст. Така че счупването на челюст е самостоятелно основание за квалифицирането на деянието като по-тежко наказуемо средна телесна повреда. Квалифицирана средна телесна повреда по член 131 от Наказателния кодекс, за което ще станем дума по-късно, малко по-късно. Следващия момент, според който трябва да бъде квалифицирано деянието като средна телесна повреда, а не като лека телесна повреда, е разстройство на здравето, временно опасно на живота. Това със сигурност е причинено с удара, който видяхме вече разпространен в социалните медии и в медии също. Така, разстройството за здравето, временно опасно за живота, представлява такова болестно състояние, при което чрез увреждане на различни части на организма се поражда опасност на живота на увредения. Така, в съдебната практика правилно се приема, че сътресението на мозъка представлява разстройство на здравето, временно опасно за живота, ако е довело до изпадане в състояние на безсъзнание, макар и за кратко време. Така че ние видяхме самите, че жената беше поставена в състояние не на безпомощност, говорим за безсъзнателно състояние, защото състояние на безпомощност е в състояние, в което жертвата не може само да се съпротивлява. А в случая става въпрос за това, че жертвата беше изпаднала в безсъзнателно състояние, което съдебната практика и тълкувателно постановление номер 3 от 79-та година, което все още не е отменено и е задължително за всички съдилища, прокуратури, полицейски органи, разследващи, оперативни, всички при прилагането на закона и тълкуването. Според същото тълкувателно постановление, съдебната практика е приела, че сътресението на мозъка представлява разстройство на здравето, временно опасно за живота, ако е довело до изпадане на състояние на безсъзнание, дори и за кратко време. Тоест, имаме два момента, които абсолютно безспорно квалифицират деянието като средна телесна повреда. От тук нататък, пестеливо са поставени и квалифициращите обстоятелства на деянието, което е квалифицирано само по хулигански подбуди. Тоест, изразява явно неуважение към обществото. Тоест, те искат да кажат, че той се изразява само неуважение към обществото, а реално не е постигнат резултата, грубо нарушаване на обществения ред и не е квалифицирано отделно като хулиганство. Но за това ще стане дума малко по-късно. За това, за сега, за
за квалифициращите обстоятелства. Само то деянието със сигурност не съставлява само, не може да бъде квалифицирано само по хулигански побуди. Според постановление, само секунда, постановление номер 2 от 1957 година на Пленума на Върховния съд, изменено и допълнено с тълкувателно постановление номер 7 от 1987 година на Върховния съд, под особено мъчителен начин за жертвата се разбира начин, който се причиняват изключителни страдания на жертвата. Тоест, в случая аз мисля, смятам, че уритането в лицето на човек, който не очаква, не се защитава, е със сигурност причиняване на мъчение и страдания на жертвата. Но има и още едно обстоятелство, което трябва да се бъде квалифицирано. Това е според това тълкувателно постановление, трябва да бъде квалифицирано и като по особено мъчителен начин за жертвата, извършено по особено мъчителен начин за жертвата. А пък съставът за особено жестокот е на лице, когато при извършване на убийството деецът е проявил изключителна ярост, ожесточение, отмъстителност или садизъм, характеризиращи го като жесток човек. Аз гледах клипа, видях всичко. Със сигурност деянието, което беше извършено от въпросния човек, го квалифицира като жесток. И е проявена садизъм, жестокост, ярост. Затова със сигурност това деяние трябва да бъде квалифицирано и по точка 9 от член 131 от наказателния кодекс, като извършено с особена жестокост. Тези квалифициращи обстоятелства са особено важни, защото в случая, както е квалифицирано сега по лека телесна повреда по член 131 от наказателния кодекс, само с хулигански подбуди, тук говорим за едно наказание до 3 години без минимален праг на наказанието, предвидено в закона, което не само че би довело до лесно променяне на мярката му за неотклонение от задържане под стража в полека, ами и би довело до едно наказание в размер на глоба, административно наказание на глоба, защото има и тълкувателно решение и задължителна практика към него, както и по член 78а от наказателния кодекс, извършител, който е извършил деяние, което не е осъждан, защото в случая той не е осъждан в България, не е извършил в България други престъпления. Все още няма тая обща програма, където да се вижда всички осъждания и да се взимат предвид от съдилищата в Европейския съд, когато са европейските страни, присъдите от другите европейски страни. Нямаме го още това нещо в наличност, така че той се води неосъждан в България. Според член 78а от наказателния кодекс, той трябва да бъде освободен от наказателна отговорност и да му бъде наложено наказание, административно наказание глоба. Така че квалифицирането на деянието по този начин със сигурност би довело до глоба, защото не съдът не ще е виновен, защото съдът няма да има друг избор. Когато един човек се признае за виновен в деяние, което се предвижда наказание до 3 години лишаване от свобода, поред член 78а, съдът няма право на преценка. Той задължително трябва да го освободи от наказателна отговорност и да му наложи административно наказание глоба. Затова в случая не съдът ще е виновен, а прокуратурата, защото тя не е квалифицирала деянието като извършено по член 131 от наказателния кодекс във връзка с член 129 средна телесна повреда по хулигански подбуди, извършено по начин особено мъчителен за пострадане и с особена жестокост. Ако така бъде квалифицирано деянието, тук говорим за наказание от 3 до 10 години лишаване от свобода, което освен, че би останало почти невъзможно и с този отзвук в обществото. Няма съд, няма съдя, който да го освободи под полека мярка за неотклонение при такова повдигнато обвинение. На всичкото отгоре, квалифицирането на толкова три квалифициращи обстоятелства, квалифицирането на деянието по три утежняващи наказанието обстоятелства би квалифицирало самото деяние като особено тежък случай. Така, квалифицирането на деянието по особено тежък случай би довело до завишаване на наказанията, защото наказанието се определя според тежестта на престъплението и другите цели на наказанието, записани в член 35 от наказателния кодекс. В още едно нещо, което също е много важно.
квалифицирането на деянието само по член 131 от наказателния кодекс, т.е. тук говорим само за хулигански подбуди. Т.е. според прокуратурата не се е постигнал резултата на хулиганството, грубо нарушаване на обществения ред, ами само човека си бил проявил неуважение към обществото за деянието. Разбира се, че не само, че деянието е извършено и е причинило грубо нарушаване на обществения, то е извършено на обществено място, скандализирано обществото, обществото търси мъз, хората се организират да го наказват. Тук не говорим само за нарушаване на обществения ред. Тук говорим, че и наказанието, което бъде наложено на това лице, трябва да бъде действа като генерална превенция за останалите, които преди да извършат нещо такова, да знаят какво би последвало. Ако бъде погален и му бъде наложена глоба, това е един пример за всички, че могат да си идват в България и могат да правят каквото си искат. Но тогава ние ще ходим и ще ги наказваме. И тогава после ще кажете, че България била излагана навънка, защото когато ние сме учили и сме били заловили мигрантите, които бяха вързани с свински опашки, тогава България била изложена пред света, ама граничните полицаи не ги спират, те си ги прикарват. Няма проблеми за това. А ние като ходим да ги спираме, ние сме лоши. Сега в случая ни молим, моля ви се, господа прокурори, моля ви се, ако това искате, повдигнете обвиненията, каквито да го задържат този в ареста, защото след 7 дена следва обжалване на мерката за неотклонение, задържане под стража, която беше ниска наложена в Несебърския районен съд, и делото отива в Бургаски окръжен съд. Бургаски окръжен съд при такова повдигнато обвинение до 3 години, според закона би трябвало да го освободи, защото той не може после да се оправдае задържането, с когато бъдете освободен от наказателна отговорност, след като закона задължително предвижда освобождане от наказателна отговорност и налагане на административно наказание. И после съдиите ще кажат, че са лоши, че са го освободили, ами те нямат избор. Ама прокуратурата не е повдигнала правилното обвинение. Прокуратурата го галя. Защо при този обществен отзвук и при този имидж, който има прокуратурата, не се ли опитва прокуратурата по някакъв начин да си измие срама от челото, че толкова, че е довела България до това положение, или иска да затвърждава тезата, че те са едни подметки, едни корумпирани лица, събрани, и те са повечето неквалифицирани. Аз съм виждал прокурори да влизат в дело с стария наказателен кодекс до 2005 година. От 2005 година в България имаме нов наказателно-процесуален кодекс. А аз съм виждал прокурори да влизат в дела с стария наказателно-процесуален кодекс. Извинявайте, господа прокурори, Стария наказателно-процесуален кодекс не се прилага от 2005 година. Това са процесуални норми. Те нямат обратно действие. Така че, моля господата прокурори да повдигнат правилното обвинение, защото като след 7 дена, като отиде на обжалване, ние ще бъдем пред съда. И ако бъде освободен, ще отидем и до затвора и ще изчакаме да му отворят вратата, за да излезе. И няма да го галим ни. Защото ние няма да останем в България и България да се говори, че в България всеки може да дойде, да би, да пи и да си прави каквото си иска и прокуратурата, и съда, и не съда. Съда не е виновен в случая, но прокуратурата и полицията, да, просто те вършат работа само когато им плащат, само когато те са в някаква схема, само когато получават рушвети от някой, за да смачкат на някой конкуренцията и такива глупости. А, или когато трябва да си избият комплексите от някой. Има много такива случаи. Но моля, най-накрая, това е важен пример. Това е, в случая, цялото общество разбра за това нещо. Трябва да има възмездие. Ако този човек бъде освободен с глоба, което със сигурност ще бъде да стане с такова повдигнато обвинение, защото закона го предвижда, няма как, съдята няма избор. Той трябва да го освободи от наказателно отговор. Член 79-78 от наказателния кодекс. Той е категоричен. Той не дава право на избор. И в случая дори те не са повдигнали в кумулация второ престъпление хулиганство. Точно поради тази причина. Защото по член 78А, ако имаме множество престъпления, когато има кумулация,
когато се заговорим за извършени деяния, когато преди да е две деяния, извършени деяния, преди да е имало влязла сила присъда, за което и да е от двете, както в случая, той не може да мине по член 78А и да бъде освободен от наказателна отговорност и да получи административно наказание. Но те не са повдигнали дори обикновено хулиганство, обикновено едро хулиганство по алинея 1 от член 325 наказателния кодекс. Точно заради това, за да могат да го освободят по член 78А от наказателния кодекс, от административно наказание. И да кажат, ми съжаляваме, така пише закона. Не, вие не си вършите работа. Как може да квалифицирате едно такова деяние с счупена челюст и с причинено безсъзнателно състояние, като лека телесна повреда, и да няма особена жестокост, и да няма хулиганство? Не само, че има хулиганство. Има хулиганство, извършено с особена дързост и с изключителен цинизъм. Разбира се, че е довело до необикновено нарушение на обществения ред. Довело да е толкова грубо нарушение на обществения ред, че обществото е изключително скандализирано. Не само българското, дори шведското общество, където всеки ден изнасилва там. Аз не мога да разбера. Тези шведи, аз дори не сега почвам да си го обяснявам. Питах се, как можеш видите да се оставят жените така да им ги изнасилват някакви мигранти и да не си ги защитават? Ами, те шведите явно и те си ги бият, явно жените там нямат никакво значение, там явно Швеция е като Иран, като Ирак, като Саудитска Арабия, там няма никакво значение, така че дали ще ги бият мигранти, те всички си ги бият. Обаче тук, шведски педалчета, много внимайте, защото сте в моята зона тук, Бургас, наблизо си ми. И цяло лято ще ва гледам много по-глупа и само сте барнали някой, ще разказвате много после, като се прибирате, като прибират се нейката до Швеция. И последно, прокуратурата, нека да свърши работа. Свършете си работата. Защо за едни закона е мащика, а за други майка? За мен някакво си дето престъпници сме заловили, те ми го нашиха, колкото мои повече искат максимални присъди, то това направо няма така съдебна практика. А пък за този, това би погалили го там, нямало проблеми, защото бил швед. Като е швед, да знае, че в България закона би. А пък, ако закона не би, ще види, че българите бият. Мислете, надявам се в следващите 7 дена да пристигне постановление за промяна, за повдигане на различно обвинение от първоначалното и деянието да бъде квалифицирано като средна телесна повреда и в акумулация с тежко хулиганство по алинея 2 и с изключителна дързост и цинизъм, както и да бъдат добавени квалифицираните обстоятелства, поне особена жестокост. И може и по начин особено мъчителен за пострадалия. Когато тогава не вярвам дали ще има един съдя в България, който би освободил този престъпник, който е по повдигнато обвинение от 3 до 10 години, няма настоящ адрес в България, има реална опасност да се укрие, тежестта на престъплението и цинизма на извършването му, говорят, че има и реална опасност да извърши ново престъпление, той не уважава закона, доказва го е с деянията си, независимо, че се е намирал в такъв обществен хотел, в чужда страна, той демонстративно извършва такова тежко деяние. Така че, моля ви се, свършете се работата, нека се остане в ареста, защото ако излезе от ареста, ще падне в нашите ръце. Не искам да си мърсим ръцете. Моля ви се, господа прокурори, моля ви се, свършете се работата. Защото ако не си свършите работата, ние ще свършим вашата работа. Всичко хубаво, братя и сестри, извиняйте, че малко се ядосах, но не може за един закона да е майка, за други да е мащика. И когато жертвата е българка, а някакъв си нагъл шведски смешник, който мигрантите там ги правят на 200, а пак нас мигрантите на заобикаля, защото ще ги разцепим направо, ще си позволява тука. Абе, господин швед, от нас ги е страх, тези дед вас мачкат всеки ден там в Швеция. Бе. Ти си дошъл тука да се правиш на мъж на нашите жени. Направо, не аз си представя какво ще се случи. Прокуратурата ти свърши работа, защото ние ще я свършим. Да внимава много. Много да внимава. Всичко хубаво.